Променящо се цвета червило от Essence. Много интересно, нека да го пробваме. В кутийката идват две червила, изглеждат ето така. И когато ги нанесете на устните си, би трябвало те да променят цвета си. И би трябвало това да е вашия перфектен цвят на устните. Не знам как точно работи, но сега ще пробваме първо с ето това. Изглежда ето така. Нека да го нанеса. О, това е много пигментирано. И мирише много сладко, като надъвка. Но честно казано, не знам дали това е моят цвят и дали ми харесва. Както и да е, сега изтривам ето този цвят и ще продължим с следващия. Ето този изглежда така. Доста по-интересен цвят. И той има някаква миризма, но не е толкова сладка, колкото другия. Не знам на какво точно мирише. О, това е по-тъмно лилаво. Не знам това дали трябва да е перфектният цвят за мен, но определено ето това изглежда много по-добре на устните ми от първото. Не знам, вие ми кажете, използвали ли сте ги и какво ви е мнението за тях. Мисля, че изглеждат горе-долу добре, но честно казано не бих предпочела този цвят за себе си.